очите си с чудеса и живей така, сякаш ще умреш след 10 секунди. Опознай света, събирай впечатления, вместо да плащаш за нещо, произведено във фабриките. Започнах Дромомания по здравната телевизия Кот Хелт с тази мисъл на Рей Бредбъри, защото ми се стори изключително подходяща. Аз съм Магдалена Гигова и съм вашия жив пътеводител по света. Етиопия. В главата ни веднага изниква някаква представа за сладки дечица с гладни очи, а пък малко по-образованите и информираните се сещат за австралопитека Люси, която е на 3 милиона години и е намерена там, или за коптски кръстове и раннохристиянски скални църкви. Обаче, моята гостенка Станислава Павлова в продължение на 17 години е ходила в Етиопия по няколко пъти годишно и твърди, че в момента това е най-развиващата се, най-проспериращата икономически страна в Африка. Разбира се, всеки път, когато е ходила по работа, тя се е връщала с някаква малка тайна, билка или масло, които е влагала в козметиката, която е правила на близките си в София. Здравей, Станислава! Здравей, Маги! Благодаря ти много за поканата. Моля ти се, разкажи ни как така Етиопия може да бъде място за екскурзия. Това е последното, айде, може би след Сомалия, последното, което човек би си казал, ей, сега се записвам на една екскурзия и отивам да я разглеждам там. Да, наистина е така. Преди 15-20 години Етиопия беше една от най-бедните държави в Африка. Всички сме виждали снимките на УНИЦЕФ с гладуващите деца. Но сега положението въобще не е така. С очите си видях икономическия възход на тази държава, за което много се радвам. Когато за пръв път отидох там, в Адис Абеба имаше само 2 хотела и те бяха заети, имаше среща на международна организация. Заради това отидох в един хотел, трябваше да отида в един хотел, в който нямаше нито вода, нито електричество. И беше много страшно. Но... Избяга ли с писъци оттам? Сега това, което става в Адис Абеба в момента е, има толкова много 5-звездни хотели, строежи, молове, бизнес-гради, нови офиси се отварят там. Това се дължи най-вече на китайските инвестиции. От най-бедната държава в Африка, Етиопия е на път да се превърне, може би, така оценките, които се дават 2050 година, в една от топ 5 икономически сили на Африка. Много китайци си преместиха фабриките там, тъй като цената на труда в Етиопия е значително по-ниска от Китай. Заплатата на един етиопски работник в фабрика е $100, докато в Китай тя е $700-800. Аз като летя до Етиопия, 2/3 от самолета е пълен с китайци. Много се радвам за етиопците, тъй като те са изключително сърдечни, истински хора. В Етиопия още за първи път, като отидох, аз се почувствах като в собствения си дом. Може би и много хора го имат това усещане, защото, както казват, Етиопия е люлката на цивилизацията, оттам сме произлезли. Надявам се тази цивилизация да не убие тази искреност в този бум на цивилизацията, да не убие искреността в етиопците, защото те са едни чудесни, сърдечни хора. Аз там имам страшно много приятели. Добре, а има ли достатъчно много образовани, които да бъдат работници в тези китайски фабрики? Защото съм чела за някакви диви племена, които се напиват от 8 сутринта и стрелят с калашници във въздуха или по каквото мърда. В Адис Абеба има достатъчно работна ръка, да. Има много университети. Също така Етиопия е доста 109 милиона човека са в момента. Като 2050 година с прогнозите са, че Етиопия ще достигне до 200 милиона човека и така ще стане втората по населеност държава в Африка след Нигерия. Етиопското правителство също така се грижи да осигури жилища. Сега последния път 2019, като отидох, имаше много построени жилищни сгради. Етиопското правителство отпуска ипотечни кредити на жителите на изключително добри условия. Тоест аз видях как стандарта, преди въобще нямаше средна класа,
Видях как стандарта на жителите изключително много се повиши. Почнаха да се появяват хубави заведения, кафета. Даже когато в България имаше 3D кино, там се появи 7D кино. Между... Съкрушена от тази новина. Да, Етиопия, между другото, имат много добре развита своя киноиндустрия, нещо като индийския Боливуд с местни актриси. Етиопките са много красиви жени, има много-много красиви актриси. От твоите приятели има ли някои, които в момента са проспериращи бизнесмени, а пък сте започнали, нали, горе-долу на едно ниво? Да, имам един приятел. Той беше служител в фирма. Беше менеджер в фирма. Той има добро образование, маркетинг и менеджмент. Сега си направи собствена фирма, построи си собствена фабрика за производство на свещи и мисля, че прави вече милиони оборот, тъй като в Етиопия и в други африкански държави не насякъде има електричество и свещите са добра стока за търговия. Много етиопци се стремят да произвеждат и да изнасят, защото проблема на държавата е, че няма чуждестранна валута. Да, там някакси е много трудно да придобиеш чуждестранна валута и това пречи при работата с партньори от чужбина. Да, когато работихме с Етиопия, всъщност това ни беше най-големия проблем. Пазара е огромен, има голям потенциал, тъй като на пазара няма толкова стока, колкото е търсенето. Но за да продадеш на етиопски дистрибутор, той получава проформа фактура, след което трябва да даде в Централната банка да чака 6 месеца те да му отпуснат чуждестранна валута, за да си плати той вноса. И въобще процедурата е доста тромава. Разбира се, много вносители си намират начини как да намерят тази чуждестранна валута. Има много начини. Интересното е, че аз съм виждала продукти на български фирми на етиопския пазар. И те са произведени специално за местния пазар. Например, едни такива големи маски за коса. Сигурно за къдрави коси. Да, те имат специфичен тип коса. Те са по-големи, техните опаковки с черни модели на етикетите, което означава, че все пак български фирми успяват да лансират там продукцията си, но потенциал е доста по-голям. Засегнати ли са от ковида по някакъв начин? Защото сигурно си говориш с тях по телефон. Да, съвсем скоро се чух с моите приятели там. Казаха, че ситуацията е нормална. Кафета, ресторанти, училища си работят. 97% мисля, че се оправят хората, оцеляват, оздравяват. Звучи много добре. Направо човек да хване самолета без да се замисли. Не знам как стои въпроса с PCR-а, но сигурно не си сетила да питаш. Да, не съм попитала. Ще се поинтересувам и ще те информирам. Добре, ние сега тук си говорим за потоци на стоки и такива работи. А има ли потоци на туристи? Да, изключително много туристи има. Последните 2-3 години много се засили туристопотока към Етиопия, защото първо, че е една от най-безопасните африкански държави. Аз съвсем спокойно съм си се разхождала даже и вечерно време, разбира се, в центъра на града, съвсем сама. Пътувала съм в много африкански държави, в нито една от тях, освен да обикалям сама около хотела, без придружител, никъде не съм ходила. Етиопия е сравнително безопасна страна. Между другото, съвсем скоро избраха жена президент, която е една от малкото, мисля, че е втората жена президент в Африка. Така че отношението там към жените е много, много добро. Те са християнска държава. Да, даже спорят с Судан, кои са по-първите християни. Изначално, не само в Африка. Те са православна държава и може би заради това, затова ги чувствам толкова близки. По-голямата част от населението са православни и има и значителна част, около 40% мюсюлманско население. Много обичам, когато съм в Адис Абеба, да посещавам местните църкви. Имам си една любима църква, която е близо до хотела. Тя е изключително зареждаща църква. Но по принцип винаги от Етиопия се завръщам заредена. Това место е с толкова силна енергия и на всичките си приятели, които са изпаднали в депресия или имат проблеми,
Съветвам ги, отидете до Етиопия и ще се върнете преродени. Това е невероятна страна. Имат много, много богата история, култура, традиции, защото всъщност е една от малкото африкански държави, които никога не са били колонизирани. Били са под италианска окупация за 10 години. И това им е помогнало да съхранят автентичността си, традициите си и културата си. Как е климата там? Защото, нали, казваш Африка и си представяш някаква дива жега. Да, климата в Адис Абеба е много добър заради надморското равнище. Там даже, когато съм била през май-юни, беше толкова студено, че се наложи в хотелската стая да ми донесат радиатор. Даже аз го снимах, изпратих го на всичките си познати. Те не можаха да повярват, че съм в Етиопия, защото всички си мислят, че в Етиопия е горещо, но климата в Адис Абеба специално е много добър. Любим въпрос за здравно предаване, за туристическо предаване в здравна телевизия. Трябват ли някакви специални имунизации? Пият ли се хапчета преди да се отиде в Етиопия? Не е необходимо. Например, за Конго ми се наложи да си направя ваксина срещу жълта треска, но за Етиопия не е необходима. Нямат Адис Абеба не е малариен район. И друг любим въпрос. Мисля, че всеки зрител си каза, хубаво, там човек няма ли да умре от глад? Каква им е храната? Храната е страхотна. Най-любимото ми ястие е традиционната инджера, която представлява такава кръгла като питка, нещо като дюнер, но е порест хляб, върху която слагат различни зеленчуци, спанак, месо. Интересното, че ядат сурово месо. И с него късат от хляба, взимат от сосовете от месото и ядат с ръце. Едно от нещата, които най-много ми хареса е с яденето с ръце. В началото бях шокирана, като отидох на гости в етиопска къща. Си поисках прибори, но така малко странно ми изгледаха и казаха, че те като са в друга държава, спазват традициите на тази държава. И така порядох с ръце и установих, че това толкова много ми харесва. Всъщност това е естественото да ядеме с ръце, защото така може да усетиме наистина истинския вкус на храната. А вярно ли е, че от уважение към госта, показват уважение към госта, като го хранят в устата? Да, точно така. И в началото също бях шокирана и за това. Когато отидох за пръв път на... имаше семейно събиране в етиопска къща и общо взето всички идваха да ме хранят. Да, и за пръв път ядох тогава и сурово месо. Въпреки, че не смех, все пак техният организъм е пригоден за ядене на сурово месо. Аз съвсем малко опитах, но това беше интересното, че всеки идва и те храни. Това се смята за израз на добро възпитание. Два въпроса. Стана ли ти нещо от суровото месо? Слава и колко килограма качи? Слава Богу, не. Но със сигурност, ако отида да живея за по-дълго време в Етиопия, ще кача много килограми, защото им е много вкусна храната. А кафето им е още по... За кафето просто не мога да намеря думи. То е невероятно. Такова кафе човек може да пие само в Етиопия и си заслужава човек да отиде в Етиопия само за да пие местното кафе. А наистина ли има някакъв специален, типично етиопски начин на приготвяне и в по-богатските къщи си имат една жена, която само това прави, вари кафе? Точно така. В хората с възможности си имат... жена, която им приготвя храната, която приготвя ритуала за кафе. Всяка вечер обикновено на земята се провежда този ритуал. Специална масичка. Зелените кафе зърна се пекат. Цялата къща се изпълва с невероятен аромат на кафе. След това те се смилат. Кафето се приготвя и обхожда цялата къща с кафето. Аромата е невероятен. Кафето е много гъсто. Аз в началото си мислех, че няма да мога да спа след такова кафе, но се оказа, че спах много добре. Наистина такова кафе може да се пие само в Етиопия. Вари ли се по някакъв особен начин? Или е на джезве, или си има... Да, има си специален съд, в който си го варят. Прилича на джезвето. Тук беше Ирина Дилкова, която ни представи един музей на кафето от Роверето и тя разказа как в Етиопия, което смята за родината на кафето, не знам дали я знаеш тая история, един овчар забелязал, че овцете като ядат от един храст,
вместо да плъднуват, стават едни жизнени, такива тичкат нагоре-надолу. Сварил си от плодовете някаква отвара и той станал жизнен. И в продължение на векове това била някаква царствена тайна на Етиопия. Никой не знаел за същината на кафето като ободряващо и го ползвали като лекарство. Да, да, може и така да. Имат и едно много интересно растение също така. Казва се чат. Той е с зелени листа и се дъвче и предизвиква малко по-такова еуфорично настроение. Нещо на ръба на дрогата. Да, точно така. А продава ли се свободно? Да, да, съвсем свободно се продава по улиците, по пазара. Даже доста голямо количество се изнася от Етиопия. Предполагам съседните държави. Но ако човек тръгне да си го изнася в куфара от летището, мисля, че ще има проблеми. Значи хората са предупредени. Добре, сега Етиопия няма излаз на море. Как пристигат всички тия стоки? С самолети ли идват? Китайците как си пренасят машините? Едно време, когато Етиопия и Еритрея са били една държава, Етиопия е имала излаз на море, но сега те, след като са разделени, само Еритрея остана с излаз на море. В началото превозахме стоката от Джибути до Адис Абеба с камиони, като транспорт отнемаше около 7 дни и пътя хич не е добър. Но преди 2 години построиха ЖП линията, която всички чакаха и между Джибути и Адис Абеба и така стоката достига за 24 часа. В момента главната стока, която се внася в Адис Абеба са съоръжения, машини за фабриките, идват от Китай и съответно за тях има доста преференциални, мисля, че даже са освободени от мито, защото правителството иска да спомогне местните хора да отварят фабрики, да започват производство, защото когато произвеждат, те произвеждат главно текстил, препарати, козметика. Когато произвеждат и се изнасят продукцията в Африка или в други държави, те получават чуждестранна валута и могат да си платят вноса. Значи това е един съвет към потенциалните инвеститори, тичайте към Етиопия, защото е все още неизследван пазар. Точно така. В момента, както и в цяла Африка, възможностите са неограничени, но трябва да сме изключително внимателни в намирането на партньора. Когато намериме правилния партньор, на който може да вярваме и да разчитаме, тогава наистина възможностите са неограничени. Много ти благодаря, Станислава. Станислава Павлова, която произвежда българска козметика вече в България, се надявам да ни гостува отново за друга държава в Африка, защото в продължение на 17 години е обикаляла черния континент. А вие, я проверете какви са цените на билетите за Адис Абеба. След Етиопия отиваме на едно доста по-питомно място. Вторият по големина град в Белгия – Гент. За жалост, за последен път срещнах името на Гент в българските медии, когато нашите роми, живеещи там, бяха източили общината до шушка, ползвайки абсолютно всички социални придобивки и градът беше пред фалит. В студиото на гости ми е София Мирчева, инженер със световна кариера, която в последно време дели пребиваването си между Гент и Костенецкото село Подгорие, където притежава луксозния старчески дом резиденция Детелина. София, надявам се да разбиеш всички митове за фламандската Венеция, както наричат Гент, и да ни представиш един жив град, наистина красив. Да, Гент, за съжаление, остава в сянката на Брюксел в България, защото всички говорят за Брюксел, но никой не се изпомня и не разбира какво представлява фактически другата част на Фландрия, основната част на Фландрия. Това са няколко много силно развити града с много интересни, много интелигентни и много приятни хора. Това, което е различно и което мисля, че много малко хора знаят за Фландрия специално, е, че манастирите там не са средище на култура, както е в България, а манастирите са първите производствени предприятия, които са произвеждали най-вече кашкавал и бира. Разбира се, логично е да бъде бира, защото цяла Фландрия, тя е блато и може би около една пета от територията на Фландрия, тя е иззета от морето с хидротехнически съоръжения и диги, които са се строяли през много-много векове. Фактически тази част на Европа е била най-силно развитата в средните векове.
Само за илюстрация мога да кажа, че първите профсъюзи, които са професионални, които са се създали, е някъде към 14-15 век. Тоест тогава хората вече са произвеждали определени неща и са се групирали, за да защитават своите интереси. Разбира се, за чужденец там е трудно, от гледна точка, че те са живяли толкова отделно между блатата, на отделни такива като островчета, и са развили свой език, който е с над 10 диалекта. Тоест и сега, и в днешни дни, фламандците, когато са между себе си, в своя, така да се каже, обкръжение, те говорят на диалект. И при мен беше много интересно, защото аз живеех в Гент, имах семейство в Брюш, друг диалект, работех в Антверпен, най-големия град, който беше съвсем трети диалект. И това няма нищо общо с официалния фламандски. Имат отделни думи. Имат отделни думи и се получи много интересно, защото когато отида в Брюш, семейството ми се смееше, аха, ти говориш антверпенски. Когато съм в Гент, аз, разбира се, ухото на човек е много избирателно и което най-лесно се помни, това повтаря обикновено, но, например, в Гент знам диалект на строителите, когато строих там къща, и те са много интересни. Те имат съвсем различни думи за най-обикновените неща, и когато някой възрастен говори, отдолу е с субтитри. По телевизията? По телевизията. Да. Това наистина ме шокира. Да. А още ли са толкова предприемчиви? Да, продължават. Просто това им е в кръвта. Те са просто много трудолюбиви. Би казала, че интензивността на труда е една от най-високите в света, не само в Европа. И много скромни. Значи образованието е на много високо ниво. И това, което мене ме впечатлява, че ако срещнеш човек, който не говори на френски или на английски, означава, че няма основно образование. Тоест, те в първите там 5-6 години, те вече говорят на три езика съвсем свободно. Самия холандски е взет, за да може да унифицира всички тези различни диалекти. Той е взет фактически от Холандия. Обикновено чужденците ние учихме от учебници от холандски учебници. Като произношението е малко по-различно и мога да кажа, че това е много нелесен език, но на официални срещи винаги се говори чист, правилен холандски. И най-интересно, че в Фландрия говорят много по-правилен холандски, фламандски. Той е холандски език, но Фландрия е района, отколкото Холандия, самата Холандия. Всяка година има едно състезание по телевизията, което фактически се състезават журналисти и хора, които да видим кой по-добре знае. И вече не знам коя година подред, винаги фламандци печелят това състезание за правилен холандски език. А журналисти ли са? Повечето са, да. Има учители, има и журналисти. Фактически там журналистическата професия е на много голямо уважение. И съответно, за да си журналист, е с много сериозно образование. Гент е коренно различен град от другите два големи града, Брюш и Антверпен, поради основната, за мен основната причина, университета, който е един от най-старите в Европа. И най-интересното е, че те говорят там холандски в университета сравнително скоро. Това става фактически 35-38 година на 20 век, 1930 някой. Като тези скромни фламандци, които са говорили диалект, понеже са дали много жертви по време на Първата световна война с генерали, които са били френско-говорящи, не са разбирали какво им се командва, много хора са загинали и през 30-те години започва едно тип въстание, започва от университета, и от тогава вече фламандският става официален език в фламандската част, което е сравнително скоро в историята. И от тогава вече започва работа върху правилния фламандски с по-малкото съответно диалекти. Чела съм, че фламандците са много пестеливи. Да не използваме друга дума. Така ли е? Значи аз бих казал, че фламандците са още по-пестеливи. Фламандецът е човек, който обича лукса. Те казват, че са родени с туха в стомаха. Т.е. всеки фламандец, основната му желание е да построи къща на своето семейство. И са големи домошари. Значи те са пестеливи, но правилно пестеливи. Значи той не е... Той когато яде, ще отиде в най-доброто място. Невероятни ресторанти има.
ще си поръча най-хубавите ястия. Ген специално е известен с това, че има специалитети, които са в съответно типични само за ген. Дойдохме си на приказката. Да, там е, много добре се яде. С хубава кухня, която взима нещо от Франция. Разбира се, френското влияние години наред е съществувало, но в същото време развиват и свои неща, които са много, много интересни. Разбира се, остава храната, шоколада и бирата. Естествено, като турист, там можеш да посетиш невероятно много и музеи. Хотелите са също интересни, защото те не започнаха да правят старите сгради на луксозни хотели. Един Мариот в центъра на Гент е просто уникално създаден. Аз специално съм ходила и съм водила мои близки да го видят, защото скъпите вериги, те искат да са в центъра, а в същото време съхраняват изцяло архитектурата на съществуващата сграда от примерно 15-16 век. Добре, отсядаме в хубавия хотел. Да. Какво да си поръчаме? Нещо, което е типично за Гент. Има няколко неща. Аз лично харесвам нещо, което с пилешко месо, с много зеленчуци, което много бавно се хътсепот, ген се хътсепот и фактически бих казала, че хората са кулинари. Значи там това е в културата им. Аз не познавам белгиец, който не е ходил на курсове за готварство. Не познавам такъв. Тоест всички рано или късно отиват на такъв курс, независимо от това дали са мъже, дали са жени. Обичат да ядат правилно, качествено, подбрано. Разбира се, последната мода, която излезе преди време, това беше също яденето, които са повече с бирата, защото бирата е все пак над 450 вида бири, които се представят. Има страхотни кафенета и бирарии в Ген, които предоставят всяка бира, показва характера си, заедно тя се сервира с отделна чаша. Тоест, истинските фламандски семейства, те имат примерно около 10-15 различни видове чаши вкъщи, защото се смята, че вкуса на бирата трябва да бъде с определената чаша, за да може да се усети. Даже правят състезание, примерно 15 различни бири в еднакви чаши, всеки трябва да познае каква е бирата. Тоест, хората са познавачи. Естествено, бирата е така развита, защото на времето е имало чума. Тези, които са си произвеждали собствена бира и са пили бира, съответно не са боледували. И оттам това от семейен такъв лек бизнес за домашна консумация се е превърнал вече в една индустрия, която, както знаете, в момента Белгия е най-големия производител и най-богатото семейство в света в момента, може би след Бил Гейтс, това е фактически белгийско семейство, което имат бирени фабрики по света. А има ли такива все още запазени манастири, където шепа монаси произвеждат някаква много специална бира? Да, значи аз не в близост към Валонската част, Марецо, това е едно чудесно място, където произвеждат и бира, и кашкавал. И съответно там може да се дегустира и това е една чудесна бира, която е тъмна и светла. В Ген също има места, където може да се дегустира, това бих казала, на всеки ъгъл има заведение, където може да се пие различна бира. Но е хубаво да се отиде с познавач, който да разкаже и да покаже как се пие тази бира, защото бирата не е за всеки. Тя там е превърната в култ и съответно това не е обикновената бяла бира, която ние пием тук, каменицата, която всички са известни. Това е ритуал, който се спазва и в големи семейства. Това е питието, ежедневното питие, което е на масата. Това не разваля ли малко дисциплината на студентите? Студентите са много там, много развалят. Те правят състезания по пиене на бира. По принцип, университетът е много голям и много силен. Той е в първите 7 в света. Един от най-старите. Той е един от най-старите, втори след Лювен, но е силен като в международната класация. Мисля, че 7 или 9 място беше. С много професори. Аз съм много щастлива, защото също имаме българи професори, които работят в университета в Гент. Аз така отидох, между прочим, така в Белгия. Отидох като постдок в университета. Студентите са навсякъде. Те приключват. Гент е известен също не само с студентите си, но и с фестивалите си музикалните. Културният живот е също много богат. Всеки месец специално има три опери, няколко театра.
И е невероятно да се... Трябва да имаш абонамент, за да можеш да стигнеш до там. Не може просто така да отидеш. Аз имах щастие да бъда също на много концерти, защото пок и рок звездите обожават фламандската публика. Бих казала, че фламандците са отворени за всяко ново нещо и е нещо като традиция млади западни изпълнители да отидат в Антверпен и в Гент, за да направят концерти и те са толкова добре приети, че оттам им почва старта за световно известната кариера. Казвам само една дума. Здравец. Здравец, да. Ние започнахме с това, че в Гент има много българи. Аз мога да кажа, че на времето 95-96 не бяха много българите, защото тогава не можеше да се пътува. Само българите, които бяха на работа, с работни визи взети, можеха да бъдат там. И това бяха обикновено хора с много висок образователен ценз. Много съм щастлива, защото Здравец е една фолклорна група, направена от, организирана от българите. Те вече са, бяха 4 човека, сега са мисля, че 12-15. На всеки фестивал те участват. Миналата година аз имах щастието да присъствам на едно тяхно събиране в Гент, в една голяма зала, точно преди пандемията, за Коледа. Истински български носи с чудесни български хора. Те правят изпълнение навън много често, т.е. може да се види, примерно, потарката в центъра на Гент, да се вие едно българско кръшно хоро, с, примерно, ансамбъл е с своите носи, съответно и другите българи се включват. Много интелигентни, много, много симпатични, високо платени и високо образовани българи живеят и работят там. Човек може да бъде само горд. София, много благодаря за това гостуване. Надявам се да сме показали Гент по един различен начин. И следващия път, когато отидам до Брюксел, просто да вземем и влака до там, защото е някъде около колко? Един час? Не, 25 минути. Значи, още по-мотивирани сме да отидем до Гент. Навлязохме в годината на металния вол според китайския зодиак. Легендата разказва, че нефритеният император решил да подреди зодиите според реда на явяването пред него. Волът щял да влезе пръв, но плъхът го помолил да го качи на гърба си и да го заведе. Когато стигнали до двореца, гризачът скочил и пръв се поклонил пред величеството. Така волът се оказал втори. По характер той е трудолюбив и упорит. Затова 2021 година ще е времето, в което работата и усилията ни ще бъдат възнаградени. Обаче и ще изпитаме цялата тежест на отговорностите си. Ще са нужни двойно повече усилия, за да постигнем желаното. Но да не си говорим за предстоящи трудности, ами да чуем поздрава по повод Азиатската нова година специално за нашето предаване от Сян Фан Ли, програмен директор на Китайския културен център. С превода помага Джина Баларева. Госпожо Фан Ли, кога според азиатския календар настъпва китайската нова година, как се празнува и какви са характерните традиции, свързани с нея? Китайците празнуват пролетния фестивал вече повече от 4000 години. Традиционно китайската нова година започва на 8-я ден от месец декември по лунния календар и завършва на 15-я ден от първия лунен месец. По-важните дни през този период са празниците Лаба, Малката нова година, навечерието на пролетния фестивал и фестивала на фенерите. Лаба е 8-я ден от месец декември по лунния календар. Това е фестивал, използван за почитане на предци и богове, както и молитва с добра кода и просперитет. На този ден хората имат обичая да пият или да хапват лаба каша и да хапват чесън. Малката нова година е 23-я ден от месец декември по лунния календар и на този ден се отдава почет на божеството, на кухните или на печките. Според фолклора той първоначално е бил звезда в небето, поради грешка е понижен в човешкия свят от нефритен император. Той седи сред кухненските печки на различните домакинства, наблюдава как хората живеят и се държат и си записва подробно всички добри и лоши неща.
На 23-я ден от месец декември, по луния календар, се връща в небесата и докладва на нехритен император за добрите и лошите постъпки на всяко домакинство. В нощта на 12-я ден се връща в човешкия свят, полицава лошото и насърчава доброто според волята на нефритен император. От тук и старанието на хората да се грижат за дома и да се представят добре пред този бог на кухненските печки. Тъй като хората обръщат голямо внимание на причинно-следствените връзки между добрите дела и добрия късмет и съответно между лошите дела и лошия късмет, затова и търсят начин да умилостивят този бог на кухненските печки, като му остават, например, бомбони. В оставащите 7 дни от старата година всички са много заети да почистват домовете си, да се подстригват, да пазаруват подаръци, както и да се подготвят за новогодишната вечер. Новогодишната нощ е последния ден от годината. Ако условията позволяват, независимо колко далеч, семействата се събират заедно, а новогодишната вечеря трябва да е много обилна. Според традиционни обичаи не се спи през цялата нощ. Хората се забавляват до сутринта. Децата обаче не издържат и заспиват рано. Спомня си, когато бях дете, обикновено заспивах преди 12 часа. Когато се събудех на следващата сутрин, намирах червен плик под възглавницата си. Червеният плик, приготвен от мама и татко в новогодишната нощ, съдържаше не само новогодишните парички, които да харча през новата година, но и любовта и благопожеланията на възрастните към децата. Денят на новата година е първия ден. Закуската на този ден също е много специална. Обичаят е хората на север в Китай да хапват пелмени, а тези на юг да ядат тайюен. Значението на яденето на пелмени е пожеланието за късмет през новата година, а хапването на тайюен, тъй като те самите са кръгли, а кръгъл на китайски звучи като да сме заедно, да сме обединени, съответно хапването на тайюен означава събиране на семейството. Втория ден на лунната нова година до фестивала на фенерите, който се пада на 15-ти през новия месец, месец януари, тогава хората отправят поздрави към останалите си роднини, към своите приятели и раздават подаръци. С настъпването на интернет в последните години, в допълнение към традиционните китайски поздравления за нова година, младите хора в Китай използват все повече мобилни приложения като WeChat за поздравления за нова година. Фестивалът на фенерите е на 15 януари по луния календар. Това е и първата нощ на пълнолуния през годината. Традиционно фестивали на фенерите се провеждат из цялата държава. Цялото семейство се събира заедно и гледа различни изложби, в които са представени различни видове фенери. Това е важен ден за влюбените мъже и жени. Има една древна китайска поема, в която се казва, че влюбените мъже и жени заедно стоят, а под кръглата луна наблюдават заедно, както се наслаждават и на фенерите около себе си. По време на китайската нова година има обичай да се събира цялото семейство от всички краища на страната. Дори съществува шега, че китайците се придвижват на малки групи по 2 милиона души. Как се празнува сега по време на пандемия? С мерките за превенция на разпространението на епидемията, които китайското правителство предприема около пролетния фестивал, който съвсем скоро настъпва, можем да кажем, че епидемията на доста места в Китай е все още осезаема. За да се предотврати и контролира по-добре тя, правителството се застъпва за това хората да напускат местната зона, т.е. освен ако не е необходимо, т.е. да празнуват новата година, там където са, т.е. повечето от тях ще изберат да празнуват около работните си места в градовете, в които работят. Намаляването на пътуването е не само предпазна мярка за контролирането на епидемията, но и намалява тежестта върху местния персонал. Освен това, много провинции въвеждат също мерки като отлагане на събития, кратко провеждане на различни събития и без мащабни събирания тип банкети, за да се сведе до минимум струфването на хора. Например, моят роден град в провинция Чжецзян изисква броят на присъстващите на семейните вечери около пролетния фестивал да бъде контролиран под 10 души. Въпреки че епидемията е накарала много хора да натиснат бутона за пауза, що се отнася до прибирането им вкъщи, купнежът по дома им все още остава в сърцата ни. За щастие, с интернет можем да използваме различни приложения за видеочат, стига сърцата ни да са свързани, независимо къде се намираме, всички сме заедно. Как Китайският културен център в София отбелязва настъпването на новата година? Предполагам, че при съществуващата пандемия събитията ще бъдат онлайн. Сред онлайн събитията ни, които Китайския културен център в София ще предприеме около пролетния фестивал, са богати на разнообразно съдържание. Повечето от тях са онлайн, ще покажем предимно на нашите профили в WeChat, Facebook, TikTok и други, са включени виртуални 3D изложби, онлайн концерти, различни форми на спектакли, виртуални класни стаи, работилници и още много други, като всички те са с високо качество и наситени с специфични
типични местни характеристики. Пред вас ще оживяват програми за традиции и обичаи, фолклорни музикални инструменти, китайска кухника, както изключително вълнуваща акробатика върху лед. А сред събитията ни наживо в града е една много интересно китайско-българска съвместна изложба, която представя творбите на китайски и български артисти. Тя се казва «Светлините над града» и ще бъде представена на площад Славейков. Китайският културен център в София пожелава на всичките ни български приятели много здраве, късмет, щастие, любов и просперитет през новата година на бика. Честита нова година! Ако имате нужда от рестарт или от глътка въздух, поривът да смените мястото става все по-настойчив. Е, Дромомания, предаването за пътешествие по здравната телевизия Код Хелт е точно за това. Да ви подстрекава и да дава отговор на вашите въпроси по забавен начин. Аз съм Магдалена Гигова и ви чакам и идната събота точно в 5 след обед. Да си приключенстваме!